Истината за кафето. Учените проведоха много интересен експеримент, в който участваха 8500 души. И се изясни, че всеки 10 мг кофеин измива 1 мг калций от вашия организъм. Кофеина влияе на крехкостта на вашите кости. Представете си какво се случва с нашите деца, чието организъм е прекалено крехък. Тъй като кофеин има не само в кафето, но и в газираните напитки и шоколада, който децата консумират в огромни количества. Ще ви кажа още един интересен факт, свързан с кафето. Една чаша кафе намалява усвояването на желязо до 39%. В същото време една чаша фреш от портокал ще подпомогне усвояването на желязо. Много статии може да видите, в които пишат за полезните вещества от кафето. Наистина, кафето съдържа много витамини, антиоксиданти, микроелементи, ферменти. Но никой никъде не казва, че при термообработка, особено при тази, при която се обработва кафето на 200 градуса, практически всички витамини и полезни вещества се изпаряват. Тогава от кафето няма абсолютно никаква полза, а само вреда. Много от вас могат да не се съгласят с мен и да кажат, че са чели статии за ползите от кофеина. Искам да ви разкажа как ги пишат тези статии. Голями компании плащат много пари на учени, тъй като хората им вярват. Те спонсорират изследвания, за да може този учен да намери някаква полза, кавички. И после започва да пишат статии.